И здравейте хора, аз съм Retard BG Joe и сега играем една игра. Ще напиша името, защото не запомних. Къде си? Аз съм от другия пич. Окей. Не умираш доста, казвам. А то спамва ли ме като умра пак? Да, чакаш. Няма да стане. Ама стигна и да не добия. Как се казваш? Аз ли? Да. Митко за бос. Аха. Кога толкова бързо бе? Те не чи. Аз съм от синия, нали? Не, аз ще дай. Сега ще трябва да ме да шукам. Убиха ме! Да. Да чакаш малко. Няма, чакам нищо. Възикам се, вие сте заложили бомбата. И да, мисля, че се казва Piercing Blow. Точно. Да. И доста забавна игра. Те ще бият всеки момент, защото заложиха бомбата. Напротив, вие ще победите. О, да, защото ние заложихме бомба. Чайте! Късно. Пихме. Малко ми остана да чакате много лева. И така. Пускай си снайпера и ни почвай. Искам да намеря си на друга един кил, че да се научиш. Да не се занимаваш с подобно с мене. Тук убихме един от вашия отбор. Как да фърля бомба? Идея е мен много иска. Ха-ха-ха! Айде да приеме на нещо друго. Аре бе, аре на това. Айде. Не ми е забавно. Щото те убиха. Може ли да се тича по някакъв начин? Там си е, бе. Ей, бихте ни. Тихо, снимам клип. И да, игрицата е доста забавна. Сега следващия клип maybe ще е на GTI. Ще изчакам да се инсталира и ще снимам на нея направо. На GTA 5 бе. Еми на GTI 5 аз го написах в там... Видях. Аз нали си влязох в канала и там. Да бе. Ей, не мога това картина. Опа, не мога. Сетнал го на тя. Аз съм мъртъв. Видях съм. Yes! Браво! Ха-ха-ха. Ние пак ще биеме, защото ви заложихме бомба. Ах, Шът бе! Ах, вашето не съществува в моя клип. добре. Ще го следиш. Няма, защото съм пич и няма да срязвам нищо. С хората чудят какви глупости говориш. Нали си говориш подобни, бе? Подобни, ама не и същите. Нищо. Нали всеки човек чува, бе? Бихме ви, нави бе. Намерих къде да не казвам граната. Аре, кажи ми как да я включа да е, аз съм нов. Кое? Гранатата как да я включа? Гранатата ти е с четворка. Тук са наредени с снайперки там. Че те ще ме убиете. Ви сте гадни. Аз тя ти набия кенката, бе. Ама не успя. Гледай! Бихме ви! Акция, бе! Ние сме хакери. Хакерчета малки. Аз ще не съм с воден снайпер да ви Тихо! убия си. Гледай! Акция! Аз те убих с граната, май. Не си убил мене. Някой друг нещо съм убил. Хоп. Добре, тук очаквам. Бил на хама. Фак! Аля, чакай, я да си пускам към тези. Шет, мен щеш да ме убият. О, видях кой ще ме убие. Айде, бе, Дори дума. Дори, айде,
Аз как да заложа бомбата? А. Бик ме! Уу! Хедшот! Хедшот. Само да ми намеряше за поля. Аз съм ти купил празник специално за тебе сега. За мене ли? О, толкова си мил. Шет! Ей, че ма! Юни го! Убиха ли те? Убиха те? Шет! Ти вече май се знаеш, а не. Тя колко кило имаш? Нула. Аре, там твой има 9, не, 2 умирания и 0 убивания. Слаба. Си ти, нали ви биеме всека игра, какво искаш? Ола, мен че ма прехвърлиха от другия от годината и вече да сте. А и ти вече трябва да дойдеш в нощ. Няма! Тука си ми е добре при хаковете. Добре хора, мисля това да отклипа, защото май стана малко дълъг. Заложихме бомбата. Играта от Steam, ако не знаете, може би ще направя някакъв туториал как да си инсталирате игри от Steam. Абе, туториал. Да, ще направя туториал. Бихме ви! Аре, хубава победа. Чао!